Здравейте хора, днеска ще стигаме с това. Така, не го виждате, ама сигурно ще го чувате по-добре. Миналия път снимахме с Сашко, мисля, че къде ви показах видеото и не се чуваше. Сега Светло се лигави там някъде. Какво става? Правим клипка. Само да го видите, човек. Бате, тая започвам от начало видеото. Не, няма смисъл. Ето. Значи, сега чакайте да видим, че не използваме хакове. Ето, не използваме никакви. Ето. Готови сме. Започваме. Публик. Да спак. Свят. На Норт Америка, на Азия или на Европа? На Норт Америка, защото Не, най-добре е такова. С двама импонстъри на първата карта. на Европа ли? Не. Така. Така. Хикс. Q. L. N. G. Написали читове. Ело! Светло си спря микрофона, всичко. GF. Това е. Последните две са GF. Хора, Светло просто... Айде бе, сва! Хора, ще таковам видеото след като Светло се включи пак, така че до след малко. Бубу. Хора, между другото, вижте колко джойнаха. Така, Светло джойна и веднага джойнаха пети. Знаете, той ще остави линк за моя канал в описанието. Въпреки че там няма нищо интересно. Само някакви си неща и аз не знам какви са тия неща. Задъра хорца, така. Там ме виждаше, така е по-добре. Чехо. Ясно да. Да, защото седя на дивана, не съм пропаднал. Добре, спирам видеото за момент. Ола! Задъра и до след малко. Хората, ако исках да пуснам, така че пускам. 8 човека сме. Засилно с 2 импонстъра ще сме. Светло. Къв си? Не казваме. Заглушавам се. Чао. Заглуши се, ма. Значи, сега за сигурност не си ти. Да бе, видяхте, не си ти. Аз затова ти казах. Гласуй скип, гласуй скип, според мене. Да иска да го натупат, според мене. Кой го каза? Кой го каза? Това? Не съм сигурен. Искаш ли да скипнем, да се уверим, че е червения? Добре, аз гласувам. Розовия е гласувал за мен и оранжевия е гласувал за тебе. What? Окей. И казах ли ти? Ще скипнем да се увериме. Ти не ми вярваш. Ела при мене.
Чакай да си изпълна тази мисия. Чакай. Да, верно, айде. Лека! Айде! И не съм използвал хакове, защото ако бех използвал... Какво? Ако бях използвал хак, щех да съм соло, нямаше да съм дуо. Затова го пускам дуо да видя дали има някой, който използва хаков. Иначе на соло мога да си пусна винаги съм импостър. Жоки, внимай да не паднеш, че гледам си на... Чакай само един момент. Кахване. Не знам дали ми чувате. Ма, правим странични план. Светло? Колко сме? Ами, 9. 9 пускам. Така, кура. Така. Какво? Светло, ела да видиш, че не съм импостър. Ела. Сини, зелени, тука. Светло, ливкай веднага. Ливкай веднага, защото използвах хак и затова такова. Не бе, аз използвах хак, за да се преодоля, ама не можах. Еми аз не те убих, защото бездълго такова. Аз създавам двама импостъри. Зи. Зе, да. О. К. А. С българско С. Ф. Няма Q. Това е странно. Да, вече ги махнаха тия неща от отдавна. Искам при двамата да сме импостъри. О, да, това ще е много яко. Ще ги разпоста. Искаш ли, когато и двамата сме импостъри, просто да си включим микрофоните? Да. Така че спираме клипа за момент, за да се съберат хора, така че айде чао до после! Хора, сега започваме. Събрахме се 10 човека. Айде, чао!
Значи аз отидох при вас в началото. Жълтия ме следваше малко по-надолу. Сега отидох да си оправя една мисия там, къде ви срещах двамата. Точно изпълнях и такох за това. Иначе, значи за сигурност не Белия мисля, че е фейкна при мен той. Не беше при мен и искаше да му убие, ама... Не бе, не там. Белия го срещах най-отгоре при това. Кой е? Еми окей, дай да видим дали е черния. Черния, бързо. Дай. Така, след тази игра Хорица свършва клипа. Черния да видим дали е той. Yes! Чао. Бате, в този малък контролер. Чакай. Пак на същата мисия пак го таковах. На същата мисия тъкмо таковах тая. Значи не мисля, че... Чакай, искам да видя какво пишат в чата. Зеления може да е. Аз гласувах за зеления вече. Гласуй за зеления. За зеления ли? Айде! Не са всички. С двама за тебе са гласували. Аз дори забрах да се... Кой е? Червения. Аз не си ги спомням розовия, значи. Розов! Кажи, ма! Тоест не, ти нямаш право да кажеш така, че не. Аз гласувам за розов. Защото вече сняме 15 минути и 44 секунди.
Защото тогава ми иска пароли и всякакви други неща за... Да. Айде бе! Аз да знам кой е. Червения. Белия. Белия. Айде, зеления на импулста на 5 милиона процента съм. Да. Знам, че не е той. Ами вече е беля. Пинк. Окей, айде да видим дали е пинк. Айде, моля те. Бел, моля те, гласувай. Гасение ли те? Да, знам. Yes! Хора, това ще е за днешния епизод. Така че... Бай.